Здравейте, намираме се в Пунта Кана, Доминиканската република, 19 ноември 2012 година. Току-що влезнах в моя хотел, All Inclusive, Majestic Elegance се казва. Взел съм VIP пакета и две отделни врати са тук за банята и тоалетната. Вляво са две мивки. От тук се завъртаме още на 90 градуса с шкафове за дрехи и такива неща. Тук е основната част с телевизор, с огромно легло. Мисля, че поне две моми могат да се върнат тук. Разни колони има вътре, украшения. Не изглежда никак зле. Тук има друга част. Чакате като част от VIP пакета бутилка с шампанско. И разбира се, можеш да си изпиеш в джакузито. И 4 бутилки алкохол се полагат така за консумация вътре в стаята, като част от пакета. И вътре в хладилника има разни безалкохолни. Машина за кафе, не че аз съм голям пияш на кафе, но все пак колоните. И това е като цяло. Така, за няколко дни да починем, хич не е зле. Вънка има гледка към джунглата и масичка да можеш да си спушиш вън пората. Да пинеш по една ракета, ето е думата. Ами това е за сега от Пунта Кана. Желая всеки да дойде и да пие по едно тук. До нови срещи!